Добър ден! Директно предаваме от България. Значи, работим на полето и правим сравнение с работата в България и работата в Англия. Значи, тази работа, която работим сега в България, нека да демонстрираме и после ще говорим за цени. В момента какво правиш? Подготвям полето за бране, като изчиствам кабелата. Значи, това се прави цялото поле, махат са всички глупости и като работиш примерно от 7 до 8 часа в България, си имаш 30 лева. Средно, добре, 30 лева работа на полето. А тази работа в Англия на минимума, който може да се плаща е 65 паунда, който в български пари е 160-170 лева. И така, това е едно сравнение, работа е съща, само че си в България, в родното си място, в родината, не си в Англия и така. Това ли това?